Гледате предаването за общински теми и въпроси на канал 3 часът на кмета. Аз съм Бисер Илиева. Здравейте! С чисто ново студио и нов начален час в часът на кмета продължаваме да говорим за вашите проблеми в българските общини. По традиция на канал 3, разбира се, на живо и разбира се, с преки телефонни линии, на които да задавате своите въпроси към гостите в студиото. На телефоните, които ще виждат изписани през цялото време на предаването, подавайте сигнали за нередности, които с наша помощ да разрешите. Часът на кмета остава единственото предаване в български ефир, което прескача Тромовата общинска администрация и задава директно вашите въпроси към кмета на общината, за която се интересувате. Можете да ни пишете във Facebook страницата ни Часът на кмета, на нашата поща Часът на кмета @kanal3.bg и да ни звъните на преките телефони, които ще виждате през цялото време на предаването. Преди да започнем по същество обаче, вижте водещите новини от общините през седмицата. Продължава критичната обстановка след наводненията в няколко области на страната. Въпреки че валежите спряха, щетите са огромни и те първа ще се изчисляват. Вредите, нанесени от наводненията в Кърджали, възлизат на над 8 милиона лева. Местната управа ще кандидатства за 20 милиона лева по европейски програми, за да бъдат покрити щетите. Земеделските производители в наводнените райони ще бъдат компенсирани, увериха от Министерството на земеделието. В страната работи държавна помощ за компенсиране на пропадналите площи. Планова, безогледна и узаконена сеч в Странджа съсипва българската гора, сигнализира кметът на Малко Търново. Според него, именно това е причината за масовите наводнения в страната. Заради случаите на птичи грип в Бургас, ловът на птици и риболовът в езера и язовири в Старозагорско е абсолютно забранен. Ограничителната мярка се предприема заради опасността заразата да се пренесе в съседната на Бургас, Старозагорска област. Симитлийското село Черниче празнува Трифон Зарезан цели 14 дни, между 1 и 14 февруари. В селото се намира централата на винената партия, която почита подобаващо празника. Нейните членове тренират ежедневно до бъчвите с червен елексир на свещените за тях дати. Изминалата седмица ще запомним с 6 жертви, стотици наводнени къщи, хиляди хора без дом. За поредните наводнения в страната днес в часът на кмета няма да говорим, защото практиката от изминалите месеци показва, че и да говорим, и да мълчим, нищо не се променя към по-добро за хората. Тези, които трябва да говорят, са властите, държавните и общинските. И да, те говорят, но какво от това? Поредните наводнения този път отнеха живота на шестима българи. Трудът на други наши сънародници, с който предци и деца са събирали и строили домове, сега е затрупан под тонове тиня. И за съжаление този многогодишен труд е напълно унищожен. В замяна на възможността да ловят шарани по покривите си, хората останаха без автомобили и стопанска техника, а животните им се издавиха. Тема на днешното предаване трябваше да бъдат наводненията, защото в общините няма нищо по-важно от това. А за нашия екип няма по-тежко от болката на хората, които остават без дом за пореден път. Уморени от политическото говорене в парламент и общини, и вместо безплодни приказки, ще ви покажем историята на Атанас, жител на Севлиевското село Горна Русица. То щеше да е едно обикновено село, едно от хилядите български села, ако не беше по-специфично с това, че е селото с най-много наводнения в България. На всеки две седмици или месец къщите на хората са заливани с по метър-два вода, независимо от сезона. И човек се пита, как с еднократна държавна помощ от 325 лева ще възстановят щетите си, оценявани на десетки хиляди левове? Всъщност, ако изобщо стигнат до такава помощ, след относителните и бавни оценки на всевъзможни комисии и експерти и напук на държавата, хората продължават да живеят в селото, да плащат данъците си и да се надяват някой някога да благоволи да им обърне внимание. Атанас от историята, която следва, вече се е предал. Thank you.
Дивани, всичко, хладилници сме изнесли горе да ги сушим. Виж? Къде стигна водата? Тук водата е талмична. Ей, тук е насреща, вижте. Краната е разнобена. Петиня беше го днеска цял ден и вчера сме чисти. За кой път се получава? Втори път. Тази година? Да, за два месеца, два пъти. Горе едно дире има там, трябва да се очисти, да се направи малка дига и да се отведе водата да заминава в реката. Това не струва милион? Не струва, но няма пари, няма това. Всеки дига рамене и никой нищо не предприе. И държавата нищо не прави? Да. И кмета, сигурно, той се опитва човек. Кмета дигна ръце, каза, не ми отпускат пари, не мога нищо да направи. Ние се надяхме, че това само първия път и се казваме, дано не се случи втори път. То гледай какво става. И на колко години сте? На 62 са. Помните ли и такива наводнения? Не, тук ние сме приселници, 30 години живеем в тази къща. И сега тук минавала е водица, но малка, такова чудо сега както беше. Лати да видите отвън вода, метър до тук и половина. То личи до къде е била водата. Ея водата, два пъти съм е изсвърбал от склофите. Ея пак е там. Какво е? Буркан е, зимни на всичко е вътре. А колко горе-долу е сега висока водата? Към метър е. Къщата ще падне. Видях, че строя на 64-та. Да. Още две такива и трябват и... Това е второто. И с нощта трети път мина водата. Нощеска. Цяла нощ е валяло. Е, тук бе сме изчистили. Наново пак минала. Е, вижте насреща, де е била водата. Да, то се вижда повече от метър. Е, той е сет, ти не сме го събрали днес. А как оцеляха кокошките? Виждам кученца имат. Съм ги дигал горе на покрива. И 6 отдавяни има, те се спасиха. Други животни? Кучето? Кучето го дигнах тук на този покрив, другото на другия. Там имам, да, да. И там стоя два дена горе. Не ще да сега го свалих днес. Опасна работа. Той беше пълно с царевица. Тук всичко е мокро. Днес ми я вадили и сме я пръснали горе на терасата. Да я сушим. Втори път я вадя да я суша за два месеца. Вече там къде е била до прозорците и тук не гледа мрежата да слежа. Метър и половина вода е било тук. Оплашихте ли се? Как не сме спали цяла нощ? Какво да плаши? Те с вода от тук е мина и от там. И на забикрила 3 часа. Изведнъж ли дойде? Изведнъж 3 часа валяма порой. И в тъмното и тока угасиха и какво правиш? Моли се да не падне къщата си. Значи аз съм, не съм много възрастен, но помня. Едно време се сечеше и на другия ден тръгаха да залесяват. А сега само си кът ни залесяват. Водата като се събере на бера и тръга надолу, когато има дървета, тя я спира и листата попива водата постепенно. Не можете да се засили. А сега берите голи, водата се събира от всичките и тръга надолу. И няма, тя търси реката да иде в нея. Няма къде да иде на друго място. Кой сече тези дървета? Те частни гори. Всеки ги продава да си вземе парите. Всеки сече и продава. И тъй. Сега Европейската комисия наскоро поиска да се отменят такива сделки за заменки на гори. Да. Мама след дъжка чук. То вече е сечено. От всеки горски път излиза камион с дърва. Как да стане? Едно време аз съм работил в горското. А беше планово. Маркира се примерно една местност, сича се, залесява се, имаше работници, дет залесяват и не личеше, че и сече. Но сега всеки си продава частната гора да вземе някой лев и всичко се изсича и не знам до къде ще стигне. Така може ще се самоунищожиме. Да, никоя държава друга не може да идиш тъй да изсичеш всичките дървета и да там... Те обесят да отсечеш дърво. Сега ви подводите и знаете. Тук по избори идват ли да ви агитират? О, само да почнат и да ти обещават. Нищо. Нищо.
Никой, след той никой не минава. Е, сега що не дойде някой да види какво е станало? Никой не минава. Общината няма на пари. Пък знам, за аварии и бедствия се отпущат пари. То не е да се прави нещо, язовир или бетонна стена. Един багър за 2-3 дена да изчисти, колко нафта ще изгори. То и селото сами може да се съберете, ама да, не е това идеята. Сме 500 къщи, тук по 2 лева да съберем, колко 1000 лева. Той не може да изгори нафта за 1000 лева. Няма някой. Всеки се скрил от тях си и вика на мен доди от дома водата. Това е. За мен просто човешкият живот няма никаква стойност. От гледна точка на тези, които ни управляват. Историята на Атанас и на хиляди българи като него дори не подлежи на коментар. И продължаваме напред с поглед към София. В часът на кмета днес ще говорим за един от софийските квартали, който освен с екзотично езеро и промишлена зона, съвсем скоро ще се здобие и със собствено метро. Какви са проблемите в кварталите на район Искър? Ще коментираме с кмета Ивайло Цеков. Добър вечер! Добър вечер на вас и на зрителите. Тук е момента да кажем на нашите зрители, че от този момент нататък могат да задават въпроси към господин Цеков на телефоните, които ще виждат изписани през цялото време на предаването. Господин Цеков, нека да започнем с един така по-общ въпрос. Какво е да си кмет на такъв огромен район като район Искър? Ако трябва да го обобща с така една дума, най-вече голяма отговорност. Тъй като макар, че сме просто част от София като един район, става въпрос за много хора, 80-90 хиляди души. Ние сме си като един голям град, така че на първо място бих казал отговорност. В часът на кмета прескачаме общинската бюрокрация и даваме думата на вас, нашите зрители, които да зададете въпроси към своя кмет. Какво искат жителите на район Искър? Вижте в следващото видео. Канал 3, предаването Часът на кмета. Имате ли въпроси към вашия районен кмет Ивайло Цеков? Само един, що не си върши работата. Аз не го познавам. Той не отива да види какви са проблемите. И това повлиява на квартала. Дайте един проблем, с който се сблъсквате ежедневно. Буклуците. Къде има буклуци? Всякъде. Не си вършат работата като хората. Нема замърсено. Ако си замърсяваме, това сме си ние живущите. Но иначе се минава и се чисти, е много хубаво даш. И къде около вас има буклуци? Има сметище или просто не изхвърлят буклуците в кофите? И сметище има, и не изхвърлят и кофите. По някой път закъсняват камионите, идват на следващия или на последващия ден. Как живеете в този район? Ами добре, харесва ми. Транспорт, строителство, инфраструктура. Добре, добре, че сега пускат метро. Доволна съм. Може би малко езерото е доста замърсено. Това може би, ако се почисти, ще бъде по-добре. Може би и градинките, ако са така малко по-обновени, също ще е по-добре. Но иначе като и цяло съм доволна. За съжаление, не го познавам, но съм чула, че много е добър. И мисля, че дружба добре се. Така, квартала ни е добър. Ни е хубав. Имаме хубаво езеро, хубави. Просто не знам. Това сега, ако почнат да ни направят блоковете сега да ни ги санират, ще стане по-хубаво. С езерото ни е дружба много хубава. Ами, може би това, което ни вълнува сега със съседите, е как стои въпроса със санирането на блок. Това е, което ни интересува. Кажете ни, имате ли въпрос към него? Еми, ето това коментираме за санирането. Не е ясно защо трябва да се прави това сдружение и този булстат. Само това не е ясно. Гледаме телевизии, вашия канал и никой не ни дава отговор. Ето вече ще има събрание даже. И не мога да решим, защото хората ги е страх с тия подписи с това сдружение. Имам един такъв той проблем, не само мой. Спирката нашата тука, отсреща. Да дойдат да видят дали идва полиция, дали идва някой си.
идете, погледнете да видите колко коли има паркирани и къде спират автобусите. Това е един от проблемите на кмета. Да дойде да ги провери, защото нашата полиция не знам какво действа и къде действа. Няма е никаква. Тук не минава никога кола, минават си, заминават си, не ги интересува, че автобусната спирка е заета от такси. Редко спират, те спират по-рано, но има автомобили, които спират с тия заведения, къде ги направиха, е гола вода, хората няма как се качат на автобусите. МВР-то няма такъв персонал да изпраща полицай на всеки блок да опазва зимнината, на друг виното му откраднали и ракията, на трети еди какво се във връзка с големите магазини, големите вериги магазини, като Kaufland, като още други. Едва ли не МВР-то трябвало да поставя охрана. Значи чистотата тотално падна. Просто не се чисти. Те са толкова далеч от нас, че нито ги знам, нито ги познавам. Въпросът ми е, тук минава един автобус 114 и е излизан до метрото. И оттам тръгва по Цариградско шосе надолу, към Пловдив. Това автобус би следвало да мине час от Горубляне и да ги свържи с гара Искър. Кога ще стане това или? Еми, разбира се, то няма никога да стане, защото те, които ги определят, те не се движат с автобуси и не знаят какво правят. По-скоро даже имам много съседки с малки деца. Нямаме хубави детски площадки, каквито има, например, в Младост съм ходила и съм виждала. Как трябва да се пак да станат тези неща. Работя в детска градина, двора на детската ни градина и съвсем за ремонт. Тя толкова избърка на държавата, че този човек може да е гений, нищо не може да ни помогне тук. Направи едно събрание за санирането на блоковете, обясниха, обаче какво да ви кажем? Всеки прави нещо, ама като на ушки ми изглежда. Такива работи ни правят тук от държавата. Искам да го питам. Миналата година почина мъжа ми. Колата му беше до блока на празно място. И като дадаха зор да се махне оттам, да се махне, ние я махнахме и я продадахме. Но аз сега питам, като има още 2-3, които стоят, защо не ги махат? А само на моята видях. Кога ще има чистота като хората? Защото хората от Титан не чистят. И кога ще облагороди квартал? Паркови площи бяха обещали сладкарница да се направи на езерото. Та сладкарница я чакаме 10 години, още я няма никаква. Кога? Обещанията кога ще бъдат изпълнени? Няма въпрос. Добре живеете, от нищо не се оплаквате. А има ли някой да живее зле в бившето развито социалистическо общество? Няма такъв. Не се оплакваме от нищо. Смееш ли да се оплачеш? Ех, какво трябва да го попитам? Аз го знам къде живее. Така че винаги съм присъствал на такива подобни срещи във връзка с санирането на 15-1. И ако ви кажа една истина, ние българите сме едно, не знам как да го определим, съсловие. Когато нещо се говори за безплатно, юруш, над 1000 души в киносалона и извън редовете правостоящи в ОЕТО, когато завчера във връзка с такива проблеми, където стават ежедневно почти, едва бяхме 40 души в целия район община Искър. Чистотата в район Искър и санирането на панелните блокове явно са двата най-големи проблема на жителите в вашия район, господин Цеков. Ще стане ли особено квартал Дружба по-чист? Аз чух не само за чистотата и за санирането, макар че така голяма част от въпросите бяха най-вече за това. Санирането, знаете, много е актуална тема. По отношение на чистотата, сега аз бих искал да кажа, че интензитета на чистене в района е доста така добър.
Смятам, че се вижда и по отношение най-вече на тревни площи, на езерото, на парковите площи, особено през последните години, че се полага доста усилия да бъдат почиствани. Една госпожа беше задала въпроса за езерото. Тук искам само да добавя, че голяма част от хората смятат, че това, което плува на повърхността на езерото, са боклуци. Регулярно се почиства 3 или 4 пъти в годината, почистваме повърхността на езерото, но това всъщност са водорасли. Които и отвъншен, те цъфтят, да, и изглеждат като все едно съхвърлени боклуци. Разбира се, винаги може да се иска повече по отношение на чистотата. Една зрителка, между другото, много точно каза, чистотата е въпрос на културата на всеки един от нас. Това ще добавя и аз, и един апел към всички мои съграждани. Ако ние сами не си помогнем, колкото интензивно да чистим, няма как да бъдем, да живеем в по-добра среда. Вече по отношение на санирането, това, разбира се, един наистина много актуален в момента въпрос. Аз се радвам, че дружбенци проявиха наистина огромен интерес, както и последния говорящ каза, в залата в културния дом, където се събрахме. За пръв път от доста време, не сега аз се виждам така наистина пълна, имаше и хора, които не успяха дори да влязат. Тоест, наистина в нашия район има огромен интерес. Ние сме дружба 1 и дружба 2. Това е една голяма част от район Искър. Има 256 сгради, които отговарят на условията на националната програма. Не подлежат, а казвам, че отговарят на условията в момента на текущата национална програма за саниране. Така че при 256 такива сгради, такива блока, наистина се радвам, че има такъв интерес. Появи се по медиите информация, че се струпват се опашки от желаящи да подадат документи. Има ли такива в районната администрация или все още е рано? Значи аз не бих казал, че има опашки. Има страшно много хора, които идват за консултации. Ние сме определили, освен работното и приемно време на колегите, които съм определил по отношение на техническата помощ, по отношение на юридическа помощ във връзка с събранията, с сдруженията. Отделно сме направили, ето днес, всеки четвъртък имаме приемна в извън работното за нас време, т.е. удобно на хората, от 5 до 7 часа вечерта. Отделно при предварителна уговорка с някои от моите колеги и в други дни се правят такива консултации на място в района. Всеки, който пожелае, най-добре е това да бъдат, разбира се, домоуправителите или хората, които ще бъдат упълномощени за това нещо, разбира се, могат да заповядат. Смятам, че към настоящия момент са минали наистина доста голям брой домоуправители и сме помогнали на много хора. Има още много въпроси, които следва да, може би в бъдещето, да намерят своя отговор за санирането. Нека да поговорим за самия квартал Дружба. Имаше план за застрояване, ако си спомняте, преди години. Главният архитект Петър Диков го внесе с идея за застрояване на 600 нови сгради, които да се застроят между сегашните блокове, което значи, че много градинки ще изчезнат. Тогава протести спряха този план, също и икономическата криза, която засегна и строителния бранш. Предвиждате ли ново обсъждане на този план за застрояване на тези градинки и да не стане така, че хората изведнъж се събуждат, примерно днес сутринта, и виждат багер в градинката си? Какво се случва с този план? Така, плановете на Дружба 1 и Дружба 2 все още не са приети. В настоящия момент се подготвят за четвърто първо обявяване. Да, за съжаление не звучи много добре, тъй като вече от 6 години ние нямаме планове за регулации на Дружба 1 и на Дружба 2 и за застрояване. Сега, дали са били точно 600 блока или не бих могъл да твърда. Към настоящия момент, при вече 3 обявявания, са, така смятам, изчистени доста голяма част от въпросителните и не смея да твърда, че са запазени огромен брой площадки детски, както и сме предвидили. Заедно с главния архитект сме работили в посока Дружба 2 няма към настоящия момент парк, да отделим едно пространство, което да бъде един тип мини градски парк, специално за Дружба 2. Смятам, че хората ще видят в новия план доста по-различни неща от това, което е било при първото си обявяване. Разчитам това нещо да се случи в рамките на следващите няколко месеца. По отношение на транспорта, тъй като беше засегнат и той, знам, че това също е една много сериозна тема. При нас ще бъде открито метрото в края на месец април. Метрото наистина е един огромен плюс за целия район.
Бяха задавани въпроси по отношение на транспорта. Довеждащия транспорт, всъщност. Аз не би го нарекал само довеждащ, то с самото пускане на метрото и с промяната в... Тоест една част от хората, които в момента пътуват с друг тип транспорт, ще се прехвърлят към подземния транспорт, към метро. Тоест цялата транспортна схема на района ще бъде променена. Такава среща аз лично съм обещал на хората в рамките на месец, до края на месеца, предполагам, ще се състои такава среща, за да предложим, т.е. да покажем какви евентуални бъдещи промени ще има, за да има по-добро обслужване. Имаме зрител на телефона, който иска да зададе своя въпрос към вас на живо в ефира на Часът на кмета. Добър вечер, чуваме ли се? Алло, добър вечер. Добър вечер, слушаме добър. Ви. Не искам да кажа на кмета, паже, аз съм либар. Обичам да ходя по течението на Кайскър. Да не стане после, когато се обърне колата, да види пътища много. За реката Искър, точно преди завоя, там при линията на Абдовица, където ЖП, линията, която пресича реката Искър, има една дига, която наполовина е издълбана вече от реката. Всеки момент тази тази река, ако даде някакъв по-силен дъжд, по-мощност да има на реката, със сигурност ще залее Абдовица и околните квартали там около Искъра. А пък друго нещо иска да запитам ета. Защо почти всички тигри, които живеят в близост до езерото в квартал Дружба, имат нелегално ток и вода? Той без тока са се свързани, половината тигри повече, а водата им е напълно без пари. А защо тези сметки Киро идват на нас, ние, които плащаме Киро? Имаме водомери, имаме електромери, Киро нашите сметки се увеличават, а те се си ловат и никой не ги закача. Ходете, вижте, половината тигри там са с ток нелегален. Това ми е въпросът. Благодаря ви много за включването в нашия ефир. За къщичките, които се намират около езерото в Дружба, ще говорим малко по-късно. Ще ви покажем и историята на две сестри, които имат къщи точно до езерото. Но въпросът на зрителя за реката е много, много важен, особено сега покрай всички тези наводнения в страната. Абсолютно. Това е наистина един от много важните въпроси. Специално в това място, един от двата канала, които там реката малко се разширява. Той господин е много прав, явно като рибар познава наистина много добре мястото. Там на няколко пъти беше почиствано, но към настоящия момент един канал, той е по естествен път, канал в момента не работи от растителност. Една част от тази растителност беше изрязана лятото, една част все още не. Към настоящия момент има един, подготвяме съвместно с Столична община, цялостен проект за специално за поречето на река Искър, тъй като река Искър преминава не само през нашия район, и през други. За полагане на усилия за промяна на самото корито, да се върне реката на места, където е излязло от корито си. Това не е в нашия район, на други места явно го има. Прочистване, изобщо дънери, дълбочина на корито и така нататък. Така че един такъв проект в момента се подготвя специално за преминаването на река Искър в рамките на град София. Следите ситуацията много внимателно. Добре, да се върнем на... Вие споменахте преди малко за детските градини, зелените площи, но също една наша зрителка ни писа във Фейсбук за 36-та и 96-та детски градини. И двете са направени от етернит, който, както знаем, е изключително токсичен, ако се при някакъв случай на пожар. Тези детски градини не са ремонтирани поне от 4 години. Децата живеят там. В такива условия ние искаме да санираме жилищни сгради. Аз знам, че реновирането на тези детски градини или строителството на две нови такива е изцяло във вашите правомощия. Заложени ли са средства и предвидени ли е ремонт на тези две детски градини? Благодаря специално за този въпрос, тъй като последно време специално по отношение на детските градини смятам, че в нашия район се направи доста. По отношение на тези две градини искам да кажа, че току-що приключи процедурата по избор на изпълнител за проектиране на 96-та градина с един нов корпус, с един нов физкултурен салон и съответно другия етап е обновяване, т.е. премахване на тези етернитови плоскости и обновяване на стария корпус на градината. Такъв конкурс има последствие и за 36-та градина. От тук на след, разбира се, нашите основни усилия ще паднат върху това да се намери финансиране по най-бързия начин това нещо да се случи. Програмата на Столична община е до 2020 година такива етернитови градини просто да бъдат насякъде ремонтирани и отстранени. Да, Столична община работи наистина доста ударно в реновирането и строителството на нови детски градини. Имаме двама зрители, които искат да зададат своите въпроси. Добър вечер, чуваме ли се? Добър вечер! Младо съм на блок 41.
искам просто да споделя с вас един проблем. От няколко години ние сме без път, нямаме достъп до блока. Газваме кал, може би в българските села няма такава кал, каквато газваме ние. Кола не може да влезе, линейка не може да влезе, пожарно не може да влезе. Имали сме такива случаи, когато се е налагало и няма достъп до ходовете на блок. Благодаря ви. Благодаря ви, 41-ви блок, доколкото разбрах, става въпрос. Нямат път. Ами, ще трябва специално това нещо да го проверя. Добре, но, още ако, издател, ако има, на ако госпожата оставя от телефон, молбата ми аз ще оставя също нашите телефони, тя ги има и на сайта на района, да дойде да се запознаем директно. Кога е приемното ви време, за да могат да ви търсят? И да не е в приемно време, не, това не е проблем. Още един зрител имахме, който искаше да зададе своя въпрос. Добър вечер, в ефир сте. Добър вечер. Добър вечер. На вас и на господин кмета. Искам да попитам, живея в 123-ти блок в Дружба и много хубава инициатива за поставяне на улично осветление. Но не знам по какъв проект тези улични стълбове се поставиха точно по средата на самите тротуари и много, на много неудобно място. И откакто са поставени, може би от 2 месеца, дупките стоят незапълнени около тях. Дали ще е нужно така да си толкова дълго време един участък в ремонт или има начин да се оправя по-бързо? Колко дълго време стои вашия участък в ремонт? Колко време ги има тези дупки на улиците? Може би преди 2 месеца ги поставихте тези стълбове точно по средата на самите тротуари и около тях не е запълнено с асфалт, е положено нещо около тях и така. Благодаря ви. Господин кмет е запознат с този случай. Благодаря ви за въпроса. Благодаря и аз. Хубава вечер ви желая. Особено опасно е наистина, когато е тъмно, човек не вижда, прибира се късно. Да, за съжаление, дойде период, в който просто нямаше как да се възстанови тротуар, настилката на тротуара по начин, по който би трябвало да се възстанови, заради ниските температури. Това се случи, поставиха ги някъде, мисля, че в началото на декември, ако не се лъжа, или в средата на декември, по отношение на това къде се намират в тротуара. И тук хората винаги се питат, защо правят ремонти точно през зимата, през декември? За съжаление, дадената ситуация не бих могъл да ви отговоря защо точно тогава. Но когато започна ремонта, времето все още беше хубаво. По отношение на това къде се намира в тротуара, искам все пак да кажа на хората, че всякакви комуникации, телефони, ЕО, ВИК и така нататък се намират точно в тротуарите. Така че няма как да бъде извън тротуара. Може би ако някой конкретен стълб има, който да е на неподходящо място, аз лично ще направя тази проверка, ако може да бъде изместен в страни, ако пречи на преминаването, примерно на колички, на майки с деца, да, разбира се, ако има такава възможност, ще се премести настрани. Така още, че го поемаме като ангажимент. Като отговорност. Още двама зрители с техните въпроси. Добър вечер, в ефир сте. Ало, добър вечер. Добър вечер, слушаме ви. Здравейте, обажам се от квартал Димитър Миленков. Така, и вашия въпрос е? Да, чуваме се идеално. Вижте сега, аз искам да похваля кмета пред всички от вашата телевизия, защото той е един така доста сериозен човек и си върши работата първо. И второ, имам един въпрос специален. Искам да попитам с тези коне, които се разхождат из район Искър, без стопанствени, какво може да се направи? Добре, благодаря ви за въпроса и вторият зрител, да не го караме да чака. Добър вечер, в ефир сте. Добър вечер. Добър вечер. Аз се обеждам от Дружба 2, блок 257. Така. Искам да изкажа благодарност на кмета, защото наистина от месеци и от години насам не е било толкова чисто в Дружба 2. И за последните години лятото тревата се коси, което е направо аномалия и никога не се е случвало преди това в Дружба 2. Както и осветлението и чистотата. Просто да продължава по същия начин. Това беше от моята страна. Благодаря ви, госпожо. Както стана ясно, чистотата е въпрос на обща култура на всеки един гражданин, независимо в кой квартал се намира. Но да отговорим на първия зрител, как седи въпроса с тези препускащи коне. Това със сигурност не е само във вашия район. Не е само в нашия район. Господина много често ме се вижда, аз го познах по гласа. Той е един от така активните хора от квартал Димитър Миленков. По много от въпросите сме коментирали съвместно тази тема. Специално с конете към настоящия момент единственият вариант е, чрез когато са пуснати свободно на паша,
сигнал към инспектората. Инспектората търсят собственика и собственика трябва да прибере съответно това свое животно. Няма по какъв друг начин да се действа. Ако собственика въобще не се появи? Не, появяват се. Те много добре го знаят. Появяват се. Те са, се знаят, че са тези животни. Нали, не се остават безстопанствени, защото в момента, в който хванеш животното да го поведеш на някъде, веднага се появява с собственика. Да. Това е един много важен въпрос за бъдещето на 28-а поликлиника в квартала. Наясно сте там с проблемите. Собствеността се раздели на две. Едната част е на общината, другата част е на самия диагностично-консултативен център. Какво се случва с тази поликлиника при положение, че има такава развоена собственост? Хората се оплакват, седим в коридора, веени вятър, зимата е студено, лятото е топло. Може би има нужда от саниране, обновяване това декабре? Аз съм изненадан за това, че се оплакват за веенето с вятър, тъй като това няма нищо общо с чисто формалното разделение на... По-скоро ставаше въпрос за собствеността. При положение, че искаме да санираме жилищни сгради, как стои въпроса с санирането, да кажем, на това ДКЦ, след като собствеността е разделена на две? Така, самото ДКЦ също знаете, че е общинска собственост. Тоест, дали формално една част от, защото тя е обща част, тя не е конкретна, е все още в управление на Столична община, конкретно на район Искър. В момента правим постъпки, това е хубаво да го кажа за всички, които се интересуват, правим постъпки да се прехвърли с цяло собствеността в управление на управителя на 28 ДКЦ. Ако има някакви конкретни проблеми... Това ще доведе ли до по-добри условия за пациентите? Ще доведе до по-лесна работа на самия управител, тъй като ще може да взима решение изцяло за цялата сграда еднолично. Чудесно. Ние към настоящия момент с управителя работим в много добри отношения, сме работили много добре. Аз, честно казвам, до сега не бях чувал, че има такъв проблем по отношение на топлината в сградата. Така че, може би, възможно и това да е. Още двама зрители с техните въпроси към кмета на район Искър. Добър вечер, в ефир сте. Само ще ви помоля, да, здравейте, намалете си телевизора и ви слушаме. Да, здравейте. Здравейте. Мисълта ми е, исках един въпрос към кмета да задам. Мисълта ми е за санирането на блока, след като сме 8 входа, а дадени входове нямат желание. Как да го направим това нещо, за да се станира? Ние искаме, например, 3 входа по 18 апартамента. Ние покриваме... Разбрахме въпроса. Благодаря ви. Доколкото знам, трябва да са точно 36 апартамента или над тях. Поне 36 апартамента, но цялата сграда трябва да участва заедно. По националната програма това е едно от условията. Колкото броя входове са, трябва всички да участват заедно в сдружението на собствениците. То се формира с 67% минимум самото сдружение, но вече когато идва момента за подаване на документи, подаване на заявлението за финансов интерес, тогава 100% от собствениците трябва да дадат съгласие за достъп. Така че при всяко положение трябва абсолютно всички входове да участват. Има, разбира се, едни казуси. Това са 52-те сгради, които бяха направени по предишната програма. Т.е. това са 52 етажни собствености. Някои от тях ние в нашия район нямаме такава, за съжаление. Там те могат да бъдат изключени, тъй като вече реално са санирани. Или етажни собствености, които сами са го направили, но са сертифицирали това, което са направили. Че те отговарят на изискванията на енергиен клас С. Това са много малко такива етажни собствености изобщо в страната, макар че са го направили, обикновено не са вадили такива документи. Още един въпрос от зрител, след което ще видим едно видео. Добър вечер, в ефир сте, слушаме ви. Добър вечер. Добър вечер, слушаме ви. Искам да кажа нещо на кмета на община Гара Искър. Знае ли той, че има хора, които ползват безплатни телефони от местото, които вече не работят, по 3 години не работят в местото. И ползват не само те, ами и децата им ползват такива телефони. И местото плаща. Разбрахме въпроса. Благодаря ви. Има ли такива случаи? Абсолютно няма такива случаи. Абсолютно всички телефони се заплащат.
съгласно заповеди на кмета на Столична община, така че да не се притеснява господина, няма никакво ощетяване на никого. Предлагам ви да видим един видеоматериал за езерото в квартал Дружба. Той е притегателно място и за рибари, и за хора, които искат да се разхождат, също така и за вярващи хора, заради двете си църкви, които се намират до него. Грозна гледка обаче са всички тези стари къщи, които са от другата страна на езерото, за които наш зрител сигнализира преди мъничко. Вижте историята на тези две сестри. Западаш вече, почти западаш квартал. Защо имате такова впечатление? Защо? Защото не е много чистичко. Някои магазини, улици са занемарени, буклуци има. Не виждам нещо ново. Блоковете са съвсем срутани вече. Много грозна гледка. Да ви кажа един куриоз. Аз съм родена през 52-а година. Сметнете само на колко години съм. На 62, да не ви затруднявам. Това е езеро, това е гордостта на ЖК Дружба 1. Така, какво исках да ви обясна? До момента община Искър няма план регулация на малките къщички, които виждате долу в дъното. Това са най-старите кварталци на ЖК Дружба. Това езеро беше заселено с къщи. Отчуждиха ги, ние останахме. Сега отиваме при възрастната ни майка, която живее ето там, в така нареченото гето. И какво да попитаме кмета? Попитайте кмета, кога този квартал, който е на гърба на културния дом, ето там виждате в дъното едни малки къщички. Ние сме в едни тапешници, нито линейка може да влезе, нито пожарна, не дай си Боже. Без план. На 62 години няма план регулация за този квартал 54. А това са най-старите кварталци тук на Дружба. Аз в първи и втори клас съм учила в прекрасния културен дом. Да го попитате до самата поликлиника, която е 25-та ли беше? 28-ма. Там има построен до самата поликлиника блок на общината. Защо кмета го държи празен този блок? Защо държи първите заселници да живеят в тази мизерия? Попитайте го защо. Това са толкова години. Значи тук нямаше, тук бяха едни равни поля, тук нямаше нищо. 69-та година и 8-та тук започваше да се строи, когато започна 9-я световен фестивал. Той къде е бил тогава? 9-я световен фестивал. Точно тогава. 9-ти клас. 68 и 9 започнаха да се строят тук тия панели. Да, и за това носи името Дружба. От тогава, но попитай до кога първите заселници. Първите заселници ще живеят в тая мизерия там. И там е и моята майка. Първите заселници на Дружба сега, които къщи са бутнати, цигани са нанесени. Абе, то е едно грозно петно, да, което... Да ги наричат гето. Какви ли не, просто да, попитайте го защо. Първите заселници в квартал Дружба живеят в такива условия. До кога? Така, беше доста, те всъщност зададоха доста въпроси, двете госпожи. Започвам малко с отзад напред с въпросите, тъй като беше обявено, че има общински блок построен до поликлиниката. Тотално искам да кажа, че няма нищо общо, че частна си е собствеността и съответно частника кога ще го въведе в експлоатация, кога ще го продаде, засели, аз вече не мога да кажа. Да. Твърдо искам да кажа, че това не е общински блок. Да започнем по отношение на регулацията. Госпожите казаха, че от 52-а година са там и няма регулация. Една част наистина от тази зона няма регулация, тъй като вече 12-та година има съдебни спорове. Но това съответно го правят самите собственици на имоти. Те не са били съгласни с това, което общината е предвидила като регулационен план. Съответно го жалят в съда. И до момента, до който съда не се произнесе какво ще се случи, няма как съответно да има план, регулационен план там за застрояване на каквото и да било. Да, една част от тези къщи, наистина начинът по който се формира езерото е бил точно такъв. Аз не съм бил съвременник на този момент, но доколкото
разбирам от голяма част от хората, които са ми разказвали, които са били съвременници, това е било кариера за строящите се блокове наоколо, да, универсиадата, мисля, че за 68 година. Хората казват, че всъщност това езеро се е образувало буквално за една седмица, да, и на дъното му точно дори така още стоят тези багери. Имаме заснето езерото, самото дъно, сме направили заснемане през 2010 година. Имаме желание да кандидатстваме по европейски проект за осигуряване средства за почистване на самото дъно, тъй като там наистина има изоставени арматури, има изоставена техника, нещо, което наистина много скъпо да се направи самото почистване. Така че първият етап сме го направили, като сме направили този проект по заснемане на самото дъно. Има изоставено, наистина е така. Затова и това е една от причините, при които не се и разрешава къпането, тъй като просто то не е подходящо за къпане този водоем. Може би само по време на хвърлянето на Богоявленския кръст. По време на хвърлянето на Богоявленския кръст искам да кажа, че едновременно с това от Гражданска защита група 3-4 водолази през цялото време седят под вода, за да ние винаги следим колко на брой хора скачат, за да е сигурно, че колкото влязат, толкова и излизат. Защото все пак това е опасно, водите са студени, макар че преминават през медицински прегледи, винаги може да се случи нещо. Всъщност по въпроса на тези две наши зрителки, вие работите? Абсолютно се работи, но една голяма част от въпроса и проблема всъщност идва през решението на съда по отношение на регулационния план. Знаете, че без регулационен план никой нищо не може да построи там. Как изглежда район Искър в вашите мечти, примерно след около 3 години, да кажем? Те са си планове. За 3 години са планове, не са мечти. Не знам, аз смятам, че нашия квартал се развива много динамично, тъй като основно, когато се каже район Искър, си има предвид основно двата големи жилищни квартала. Не е така, ние имаме една голяма промишлена индустриална зона, имаме село Бусманци, двата квартала, Абдовица и Миленков, където изцяло заселено е в хората живеят в така едни китни къщи, голямо спокойствие там. Смятам, че като една нормална голяма столица и нашия град ще се развива точно около зоната на летището, където са специално индустриалната зона, част от нашия район. Така че бъдещето, и то в най-кратки планове, ще бъде през развитието точно на тази зона, не толкова на жилищната зона, както преди време се говореше и както вие започнахте с подробните устройствени планове, с застрояването на много жилищни загради. По-скоро развитието на района ще бъде в частта индустриална зона. Не мога да не ви попитам, споменахте тази индустриална зона, стана въпрос за спирките на метрото. Имаше такива предложения на граждани до тази спирка, която всъщност е на път към летището, да има спирка на влака плюс автогара, така че тези автобуси, които идват от провинцията, като от Пирдоп, Мирково и прочие, да не задръстват центъра на столицата и да ходят чак до Централна гара, а просто да идват на входа на столицата, за да се има една транспортна връзка на гара Искър, да има автогара, спирка на ЖП. Да, има ЖП спирка. ЖП спирка ще има. Има я, това е на 22-ра станция на Искърско шосе. Там ще има ЖП спирка, която ще прави директна връзка с метро. Директна връзка, т.е. вече имаме и с аерогара, центъра на града и така нататък. На това място, чисто технологично, аз съм разговарял с инженер Братоев, знаете, метрополитен е основният двигател на цялостната така концепция за метрото. Специално по отношение на автогарата, така поставен е въпроса на Общинския експертен съвет. Не смятат, че това е подходящо място да се направи автогара. Не смятат. Защо? Не мога да ви кажа конкретно, но имайте предвид, че в съседство имаме жилищни блокове и в един момент да поставим автогарата точно в жилищните блокове, ще го направим и утре ще ни кажете, добре, не се ли сетихте, че там има жилищни блокове. Смятам, че когато експертите си кажат думата къде би могло и не би могло да се случи, да, разбира се, на всеки би било по-подходящо и удобно да му е близо, но не винаги това е най-добрият вариант за решение. Няколко думи за европейските проекти и финансиране в район Искър.
Европейските проекти към настоящия момент, знаете, ние сме част от Столична община, обикновено от Столична община кандидатства пряко по европейските проекти. Слава Богу, през този програмен период ще имаме доста по-голяма свобода като райони самостоятелно да кандидатстваме. Сега в момента подготвям, не искам да го кажа в ефир, надявам се, няма не, да ми се разсърдат зрителите. Няма как да не е първо в часът на кмета, ако не го кажете. Няма да ми се разсърдат зрителите, тъй като съм от хората, които искат да са сигурни в това, което се случва, преди да го обещаят публично. Но подготвяме един специално проект в социалната, по отношение на социалната политика на района и въобще подпомагането. Надявам се да успеем да подготвим, да участваме и съответно да го спечелим. Искам да ангажираме някои други райони, които имат подобни на нашите проблеми, т.е. да кандидатстваме съвместно няколко района. Обещайте, че в момента, в който този проект стане реалност, вие ще сте гост в часът на кмета. Обещавам ви и ще ви поканя, когато, тъй като говорихме за транспортната схема на района, за това, че аз имам обещание пред жителите на Дружба да направим едно общо представяне преди тръгването на новата част на метрото. Какво ще се промени, мога да поканя вашата телевизия да заповядате на място по време на обсъждане. Разбира се. Благодаря ви за това гостуване. Както е традицията на канал 3, всичко ще бъде излъчено на живо. Кметът на район Искър Ивайло Цеков в часът на кмета. Така се разделяме за тази седмица. Гледайте и повторението на часът на кмета в неделя, точно в 18:30. Следващата седмица ще бъдем отново заедно на живо, точно в четвъртък, точно в 20 часа. До тогава подавайте сигнали за нередности по всяко време на денонощието на нашия Facebook профил Часът на кмета. Там следете и следващите теми в предаването от мен и екипа на Часът на кмета. Хубава вечер и останете с програмата на канал 3.